Продължаваме с интервютата с политици от кулоарите на парламента. Казвам здравейте на Фатме Рамадан, независим депутат, бивш депутат от парламентарната група на ДПС. Добър ден на вас и на вашите зрители. Госпожо Рамадан, как ще гласува, как ще подкрепи или няма да подкрепи вашата част от независими депутати предложението на Продължаваме промяната Демократична България? Имате предвид за съставянето на правителство? Имам предвид и двете предложения за отлагане на втория мандат с 3 месеца и предложената декларация за подкрепа на 7 антикорупционни закони. Вижте, България днес има нужда все повече от всякога от стабилно правителство. И ние, Движение за права и свободи, като част от парламентарно представените партии, винаги сме се доказвали, сме се доказвали като една национално отговорна и държавническа политическа партия. В това отношение всички сме на едно мнение, че България трябва да има стабилно правителство. Обаче това стабилно правителство трябва да е с ясни приоритети, ясна програма и цели за развитието на страната. Това, което ни се предлага към настоящият момент от Продължаваме промяната, да, България, Продължаваме промяната, с отсрочването, с предложението за декларация, е, меко казано, влиза в ущръб с Конституцията на Република България. Затова ние казваме, да, ще участваме в диалога за съставяне на правителство с ясни цели и приоритети за развитието на страната, но разбира се, след връчването на втория мандат. По отношение на 7-те изборени точки от коалицията Продължаваме промяната Демократична България, има ли закони, законопроекти, които вие бихте подкрепили, има ли такива, които не бихте подкрепили и не смятате за правилни? Не. Смятаме, че всички законопроекти, които предлагат, са в правилна посока. Тоест, ако обобщим, бихме казали, че подкрепяте декларацията, но не подкрепяте удължаването на втория мандат с тези 3 месеца? Не подкрепяме декларации, призиви за декларации за удължаване на връчване на мандата. Мандата трябва да бъде връчен и за сериозно. Призоваваме за сериозно отношение спрямо мандата. Мандата трябва да бъде връчен, след което съответно да се водят всякакви видове преговори. Имате ли принципно решение на вашата част от групите на, от групата на независимите депутати, кои политически сили бихте подкрепили, с кои не бихте влязли в преговори за съставяне на правителство? Принципното решение е ясно. Ние не бихме подкрепили мандат на Възраждане, защото там имаме идеологически различия. Ако отидем на връчването на трети мандат, т.е. втория мандат на Продължаваме промяната Демократична България се провали, именно Възраждане са една от групите, които поискаха третия мандат. Другата политическа сила обаче Има такъв народ. Ако мандатът отиде в Има такъв народ, каква би била вашата реакция? Какво очаквате да се случи? Очаквате ли да бъдете поканени на разговори? Разбира се, очакваме да бъдем поканени на разговори. Пак се повтарям, независимо, че в момента сме изключени от Движение за права и свободи, парламентарната група на Движение за права и свободи, ние сме избрани народни представители на Движение за права и свободи. Тоест, нашите избиратели от областите са ни изпратили тук като членове на Движение за права и свободи, на парламентарната група на Движение за права и свободи. Това, че сме изключени по незаконен начин от група народни представители, наши колеги, не ни прави независими, държа да го отбележа. Казвам пак, Движение за права и свободи е национално отговорна политическа партия. И винаги в такива моменти, когато е имало проблеми в държавата, когато се е намирала в колапс, ние винаги сме подхождали по най-държавническия начин. Начело с нашия почетен председател доктор Ахмед Доган. И днес заставаме на същата позиция, независимо с кой мандат, втори мандат, трети мандат, всичко трябва да е ясно, изписано с ясна програма, приоритети и цели за развитието на страната. Добре, много ви благодаря. Фатме Рамадан, независим депутат, бивш депутат от парламентарната група на ДПС. Чухте тази част от независимите депутати. Няма да подкрепят декларацията на Продължаваме промяната Демократична България, защото смятат, че отлагането на мандата с 3 месеца е в колизия с Конституцията. Реклама.